Здравейте ви, Бокс и YouTube, аз съм Делунчо, с мен Ники Ле. Това е втори епизод от поредицата на Майнкрафт. Удължихме малко къщата тук преди да снимаме. Тук това нали си го довършихме, направихме една огромна стая. И стълбите до туалета, нищо не сме правили друго. Да, сложихме прозорците. Тук една малка стаечка, защото честове си ги сложихме. И тук кухнята. Ники, служи хладилника. Да, че аз направих това. Ние сме забравили да сложим хладилника. И днеска ще правим втория етаж и сигурно ще обзаведем тази малка стаечка и това ще е днешния епизод. Трети епизод сигурно ще копаме и така. Ще го мислим. И така, почваме. Аз почвам втория етаж. Окей, аз тук да оправя хладилник. Че бъдва. Малко ми лагва, аз ви казах в първия епизод защо ми лагва. За което съжалявам. Но сега скоро ще ми купуват нов компютър, който ще е 100 пъти по-мощен. И тогава с новия компютър клиповете ще бъдат 100 пъти по-хубави и по-гладки, без да лагва. Така, тук малко ми лагва, да не е много, съжалявам, обаче търпи. Хладилникът тук е готов. Добре. Аз правя втория етаж, тук стените. После трябва да видиш как съм го направил. Хладилника? Добре. Овца, ако искаш отиди да избиеш. Не ни трябва вълна. Да, то ние бяхме... Аз тук ще направя... После може да си направим фермичка в пети епизод. Или там, който е. Аз след малко ще дойда да ти помогна. Добра идея ще е. Тук сумнах едни ливанчета, ако искаш после я ги видиш. Донеси глас. Какво ти донеса? Глас такова. Ние май нямаме. Опечи, защото иначе грозно тука. Чекай да ги събера, те са. Не, само 2 ми трябват. Само 2 ми трябват. Ела ти го дам всичкия. И чак само тук това да го довърша. Мини сега ти един ред с дървото и после така ще се редуваме. Чакай тук. Днеска. Че падна. Някакъв крипър има. Чай да ми вземе да гръмни. Много се изнерви ако. Не, че бил нещо. Така... Тук малко тясно стана, ама няма нищо. Опа. Аз го направих втория ред, мислиш. На мен нещо ми бъгна. Да, бъгнати. Бъгна ли ми? Да. Тия не ги ли слагам? Тия слагат ли са? Не, ти бъгна. Аз на едно място си. Чакайте, ще позирам клипа, докато го направя. И така, върнахме се. Той тук разчиства нещо. Като си го объркал. Объркал съм го. Колко минути остават? 10 минути. Има време. Ти го прави. Добре.
Че май на мен ще ми забий сега. Нямам дърво. Отивам да вземам от честа. Окей, аз да видя нещо. О, тук си слогнал диванчета. Да. Яко. Айде бе. Пак заби. Стига е! Ще позирам клипа пак. И така, върнахме се. Отивам да вземам дърво. Ето. Това дърво бая си го събирахме. Той повечето никито го отковаше, аз занимавах повече с къщата. Силно му е писнало да събира вече дърво, а? Но ясно, аз повече няма събирам. Вики следващия път аз. На мен ми свършва. Ама аз взех един Аз стак. свършим. Аз ги дигнах пак. Виж до къде съм. Да, така. Чакай. Чакай, дай едно. Фърли ми едно, че тук няма игов. Супер! Толкова ли ще е висок? Че да видим първият етаж? Да. Перфект. Не, още едно. Не с едно. Така ще направим. Както направихме с къщата в Minecraft. Така. Чакай. Толкова мисля, че стигне, да. Ела. Чакай си взема аз тук от всичко. Защото ние няма да правим третия етаж, така. Опа. Да. Че ще направя една работна. Имам аз. Ще я слогна и тук сега. Да направя дъски. Омага, май пак ми заби. Заби ли ми е? Не, Добре. не си забил. Нещо много забивам. този клип. Опа. Чакай, аз там ще почна. Супер! Опа, омага, бе! Може една брадва? Да, ела. Омага. Окей. Не, така. Че аз имам факли, ще света малко. Така. Тук може да си направим такова. Enchant room. Много неща ще правим. Епизодите на това оцеляване може да са по-дълги от 10. Може да са 15. Остават още 5 минути. Добре. Ще можем ли да завършим покрива?
А, фак. Е, тук ще има стъкло. Е, това го махни тук. Не. Кое? Нищо, няма да има стъкло. Не. Нищо. После можем да сложим. Абе, следващия епизод ще такова. Бе, как ми бъгва? Аз имам 3 тук. Чакай, пай са. О, остри го това на мен, мами са от тук. Отиди там другото. Браво. Точно. Така. Мисля, че стана супер. Чай да видя отвънка как стана. Крипър! Гръмна ли? То той като гръбни не чупи, това е яко. И като направим и прозориците отгоре, ще стане супер. Следващия епизод ще го видите. Между другото, като не снимаме, ще направим прозориците само и ще довършим тавана и това ще е само дето. Такова следващия епизод сигурно ще копаме, защото нямаме и диаманти, айрон, нищо. Това тук като не снимаме ще го дооправим, също и прозориците и това ще е само дето като няма снимаме. Колко минути остават? Имам още също така 3 минутки. Аз съм почти готов с тавана. Как ми бъгва и скоро брадата ми сега ми е на черно. Мен пак ми бъгна, май. Бъгнал ли съм? До теб ли съм? Не. Значи съм бъгнал. Пак ще позирам клипа. Не, ако искаш да го спираш. Ами добре, аз направо ще го спирам. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесал втория епизод. Коментирайте, оценявайте и да. Чао!